Здравейте и добре дошли в предаването за интересни лични истории извън играта. Днес съм поканила много обичана наша актриса. Вижте коя е тя. Тя не върви по утъпкани пътища. Кариерата и на актриса като че ли е без аналог у нас. Последният вихър на сцената е една българка по Иван Вазов. Ученичка на Маргарита Младенова и Иван Добчев. Майка на Иван и Никола. На вашето внимание, актрисата Снежина Петрова. Снежи, добре дошла. Как си? Ох, Снежи, исках да си сложа друг пуловер, не черен. И вчера, всъщност като си го купих, имаш и възможност да си купя един розов. И си казвам сега, розовото ли да взема или черното? И взех черния пуловер, защото универсален. Така като ме питаш как съм, не съм за розов пуловер. Розовия пуловер... Имаш изключително голямо основание да го облечеш, особено в тези дни след големия отзвук положителен за твоя последен спектакъл «Една българка» по Вазов. Всеки има своя персонален опит с Вазов. Някъде той е сполучлив, другаде е травматичен. При мен беше травматичен, защото аз... така от малко обичах да пиша, обичах литературата, кандидатствах и където кандидатствах не ме приемаха и винаги Вазов се изпречваше в тези моменти с някоя тема, която аз не можех да просто уж я пишех, а всъщност нищо не съм правила, нещо не съм усвоила, клишето ли, какво ли, не разбрах. И всъщност сега това е някаква форма на реабилитация. Това е спектакъл, в който са много важни режисьорът, композиторът, целият голям екип, който стои около това. И всъщност това е един спектакъл на Деси Шпатова. Аз вътре съм актрисата Баба Илийца. И сега малко така в моята сянка отиде и нейната работа, и на Асен Аврамов, и на Калин Николов. Работиш с най-добрия в музиката, бе. Да, така е. Асене! Познавам Снежина от толкова отдавна, че имам чувството, че сме израснали заедно някакси. През последните 2 години, ако не се лъжа, направихме няколко постановки с нея заедно и това беше също голямо удоволствие да се работи с такава енергичност, с такава яснота на идеите, с такова желание за постигане наистина на смислени дълбоки цели. Последната ни работа «Една българка» показа Снежина и в една много активна, социална, бих казал, ангажираност, човешка, човешки социална, не политически, не и професионално, дори е чисто човешки. Снежина поема и е поемала и продължава да поема все повече, да ги наречем, рискове и все повече отговорности. И до сега се справя прекрасно с всички тези неща и в трудните времена, в които живеем, тя успява да удържи една невероятна човешка почтенност и, както казвам, истинска стабилност, една истинска здрава почва, върху която човек може винаги да се опре. За какъв риск говори Асен Аврамов? Какъв риск можеше да има в една българка? Риска е да отидем много далеч от една българка или да отидем прекалено наблизо и някакси да я загубим от фокус. Това, което Деси направи в представлението, разбира се, с усилията на всички, е да сблъска 2 прочита, така да ги сблъска без никакъв интервал, че единия като че ли да прави възможен другия и да го усилва. Тоест, ние си говорихме, че ако бяхме оставили само текста на Иван Вазов по същия прекрасен начин, направен, изговорен, преживян, той нямаше да въздейства така. Ако не беше през цялото време прекъсван от съвременната гледна точка. Харесах си няколко твои снимки, които искам да покажем. И не знам защо интуицията ми ме води веднага след като изчерпахме темата, доколкото можем, разбира се, във времето, което имаме за спектакъл «Една българка», да покажем ето тази снимка. Да. Това е майка ти. Майка ми... Не искам да я разплаквам, ако гледа предаването, но тя е опора, тя е силен човек. И сигурно не е лесно с мен, но така стои до мен и да е жива и здрава.
да продължавам. Та за майка ми какво исках да кажа. Значи нейната майка и майката на баща ми, моите баби, са били много добри певици. Едната шупкиня, тук в едно село. Проста женица, но с невероятен глас. Другата така по-аристократична учителка, певица, актриса. Аз обаче дълги години не можех да пропея. И така имах някакъв комплекс. И за една българка си казвам вече крайно време да просто да прескоча тази бариера. И майка ми много се притесни, като разбра, че ще пее наживо. И всъщност се тествах пред нея. Един ден отидох. Така. Не искаш да ти попея малко. И като видях, че така, както ми е шичинията, нали, просто се захлупи надолу, почна да плача. Казвам, ясно, няма да се отказвам от пеенето, ще го изпея. Та, взех 9 урока при Нелка Петкова. Една народна певица и Гергана Димитрова, между другото, ми ме вдъхнови да, помогна. Да, Гергана Димитрова ми направи впечатление, че доста така ти е... Да, много я харесвам. И всъщност се оказа, че ето този глас и на 51 години може да излезе. Родена си в Силистра. Да. И до колко години живя там? Ами първата годинка. Майка ми е от Силистра, баща ми е от София. Всъщност там е било... По разпределение са се срещнали и там съм се родила. И после сме дошли в София. Но аз всяко лято, докато бяха живи баба ми и дядо ми, прекарвах летата в Силистра и за мен тази връзка е важна. При това сега изведнъж в представлението става дума за Дунава и Дунава е реката, да, до която ме свързва с моето детство и всъщност... Има един прекрасен текст, за който ме вдъхнови професор Пламен Бочков и неговото интервю, което предстои да публикуваме. Та той разказва интересни неща за река Дунав, за нейния митичен образ. И имаше една учителка в представлението, която също е от Силистра и каза, че много се е впечатлила и се е развълнувала от този текст, преоткрила е реката в живота си. А как стана и кога стана кога беше ония момент с, както казваше Димитър Манчев в сатирата, да ти влезе бацилът на театъра? Ами аз не знам. Като дете, може би така, като си замислям, съм проявявала някакви сигнали, но мисля, че всяко дете ги проявява. Много обичах да си създавам декори, да правя някакви сценки за пред баба ми и дядо ми, да влизам в роли на продавачки, дълги сцени, дълго продавах, дълги сюжети, докато баба ми си купи нещо. Да. Но мисля, че всяко дете минава през тези игри. Обаче, когато това се оказа, че може да... ходех от 8-ми клас ходех на пантомима при Александър Илиев. Там не говорехме, занимавахме се с йога, с класически етюди. И един ден... Класически етюди, които си имат някакси установен сценарий. И един ден аз просто напуснах този сценарий. Много се вживях в етюда, който беше свързан с столът Капан, се казваше този етюд. И някакси забравих какво трябва да е правилото. И етюда продължи и по-дълго, отколкото трябваше да бъде. И въобще излязоха и други сюжети. И аз разбрах, че всъщност нещо ми се е случило. Нещо, което ми е непознато. Тогава някакси за пръв път разбрах, че има някаква реалност в театъра, която може да трае по-дълго от... Почти дори може да бъде равностойна на живота. И след това така имаше дълго прекъсване. И не знам, просто как ми хрумна, защо ми хрумна, що реших... Да отида там, намерих една обява във вестника, че някакъв човек подготвя за Витис. Отидох. Нямах материали, той ми даде, научи ги. Въобще не знам, наистина, толкова пък неосъзнато да е било. Не ми е било цел. Но, може би, срещата с Грети и Иван, вече когато всъщност първо ме прие професор Люцканов, който в първия семестър, разбира се, това беше последния му семестър, тогава имаше и студентска стачка и ние въобще не можахме и реално много да влезем. Да, и тогава заедно кандидатствах, да. Аз много добре си спомням, да, какво се случи. Да. Не разбрахме много какъв е този първи семестър. Да. Да. Тогава се появи възможността да кандидатстваме в класа на професор Маргарита Младенова и Докчев. Те го бяха нарекли тогава експериментален клас. Експериментален, да. Да.
Ами, нямам спомен защо беше така. Програмата беше различна. Ето ние, тази програма, която те бяха предложили, беше свързана с, например, изучавахме фолклористика. И лятото ходехме на фолклорни експедиции, което, нали, на пръв поглед, какво общо има артиста с фолклора. Но Грета и Иван имат, нали, една теория за архетипа на Юнг, която, може би, през фолклора също може да се събуди. И ето, че фолклора си стигна до мен. В момента абсолютно в една българка аз има така един чисто емоционален пласт, който директно ме праща. Просто се чувствам абсолютно свързана. Чувствам се свързана, например, с графското пеене, което не владея, но кралимарковските песни с техния полуречитативен на форма, която се опитвам в говоренето да включа. Нали, това е, ако нямаш отношение положително към фолклора, как да го изнамериш това нещо и да го ползваш? Така че те създадоха такива отношения. Учихме богословие. Наистина беше различна програмата. И изведнъж минаха бързо годините и дойде момента, в който ти започна да имаш свои ученици и да ги наричаш деца. Ми не е хубаво това. Напротив, много е хубаво и много им харесва. Дайте Мартина Апостолова. Снежи в живота е като магиосница. Не знам как успява с всичко. Според мен и тя самата не знае. Или умее да пази много добре тайна. Но веднъж си спомням, имахме репетиция в университета и после ми направи услуга да ме свали към центъра. Значи, докато шофираше, докато стигнем в центъра, тя успя да си мине текста за представлението, да си сложи спирала, да говори по телефона, да си намери някакви неща в чантата. И всичко това, докато е абсолютно концентрирана в пътя и в шофирането, нали, сега да не си помислите Снежина Петрова, безотговорен шофьор. Не, напротив, даже е много добър шофьор и това може да прави. Снежина е извънредна. И като преподавател също. Тя беше наш приятел, майка. Между другото, Снежина Петрова е единствения преподавател, единствения, който ни нарича деца. Най-вероятно така прави и с настоящите и студенти. И ние наистина и бяхме като деца. Ние сме пътували няколко пъти нашия курс по фестивали. Ми тя, Снежи си, ни беше майка на всичките. И ние имахме доста представления с нея. Големи щастливци бяхме и ревали сме, карали сме се, гонила ни е, ядосвали сме я. Изобщо не знам как ни е издържала, но издържава ни е. Марти е един от най-добрите ти ученици. Ами Марти наистина направи много силно присъствие в и като гражданин, и като актьор, и в киното, и в театъра. Тя каза, че ти си виновна, за да изиграе оная култова роля на Ирина. И да вземе толкова награди. Значи, имаме някаква причина, но всъщност това беше един спектакъл на Деси Шпатова, на който аз за първ път бях продуцент без да играя само. Двама бедни румънци, говорещи полски. И тогава поканихме Надя да я гледа. Да гледа всичките актьори. И наистина тя тогава я забеляза и я извика. За всеки успешен млад човек, зад него не стои усилието на един само преподавател. Сега разбира се, че като сте поканили Марти да говори за мен, ще говори само за мен, но за този неин успех принос има целия екип на департамент театър, за който аз наистина полагам огромни усилия така да държа в добра кондиция. Това е в Нов български университет. Да. Как ги мотивираш, Беснежи? Сега, защо не е добре да ги наричам деца? Защото се привързвам много, а след това трябва да спра да ги наричам. За 4 години идват следващите деца, даже не за 4, при мен идват почти на всяка година и аз не мога на всички. И си казвам, това е грешка. И наистина, сега някой ден се надявам да спра вече така. Но не мога да направя нищо против природата. Какво впечатление им прави това? Прави им обаче в един момент, както и ние като родители, трябва да отлъчим децата си и да кажем, край ти порасна и вече давай нататък сам. Тази раздяла е трудна и когато наричаш твоя ученик дете, нали, той някакси очаква, че тази грижа ще продължи дълго, а тя не може чисто физически. Аз трябва да
как да кажа, да прекъсна връзката, за да мога да поема следващите така сърцето си. Така го правя. Надявам се да ми простят, че може би само за едни 4 години в живота си ще ги наричам деца. Но дете в театъра, нали знаеш, че това е всъщност цялата ни спонтанна природа, с която работи. Може би оттам идва. Ние сме си на сцената. Трябва си дете. Трябва да фантазираш. Трябва да си свободен и безстрашен. Какво мога да им кажа? Най-трудният въпрос, който ми е задават, Снежи, какво ще правим сега, като завършим? Какво отговаряш? Ами истината е, не им го казвам в последната година. Нищо няма да се случи, няма да се случи чудо. За всяко чудо се работи и то се започва дори след като завършиш. Университетът е най-комфортният период в живота на човек, като че ли. Най-комфортният. След кошмара на училището. Университетът е просто благодат. Мисля, че това е хубаво да го разберат, докато са още в университета. Хората, нали, студентите. И след това става... идва големия изпит. Какво научи? Може ли да отстояваш мечтата си, след като всичко около теб е против и ти казва не? Но така е било и с нас. Да не би пък на мен да са ми се отворили вратите от само себе си. Но не съм си мислила, че... И моите учители не са ми казали, да, те ще ти се отворят. Така че по-добре да знаят, че усилията предстоят. Аз обаче вярвам, че ако човек е избрал това нещо, театъра, за себе си, той ще намери начина. Ще намери начина. Просто съм убедена. Защото през моя опит така се случи. И през ето и опита и на други, и на Мартина, и на още много хора, които превърнаха театъра в свой живот. Но оптимизма ми, за съжаление, тези последни месеци нещо намалява. И даже си мислех, ако ме питаш, нали, кое качество свое така най-не харесваш, в момента това е това, че мога да се разколебая и да спра да вярвам. Да стана песимист, черноглед. Питай ме какво харесвам. Какво харесваш? Освен това, че си супер талантлива, харесвам това, че ти успя да се научиш на това да се менажираш, да бъдеш продуцент, да се организираш. Сигурно разбираш от фактури, данъци, сметки, пари. Успя, не се предаде на това, че аз съм само актриса, ще си играя прекрасните образи и някой друг да ходи да ми търси парите. И ако има, ако няма, ще си стоя така. Не, ти ходиш, чукаш по вратите, вероятно. Това е супер некомфортно, си представям. Нали, за един творец да ходи... Опитах с почукване на врати, не стана. Не става. И отидох, ето, почнах да пиша. Да, почнах да пиша проекти. Единственото, да, което разбира се, да, път има. Но да, той не е само артистичен. И това се опитвам непрекъснато да внушавам на нашите студенти. Че това е пътя. Той не изисква само актьорски умения, изисква хиляда други неща. И ние сме ги осигурили в програмата. Сега, дали така трябва да бъде, не съм много сигурна. Дали всеки може да издържи на това. Но знаеш ли, напоследък, ето да си казвам, ето да мине тая премиера и да си хвана счетоводството. И да започна да си смятам и да се успокоя. Защото ама цифрите... това не си ли ти прави удоволствие? Сериозно ти кажа, ме успокояват цифрите. Имаш си. Като виждам, че излизат сметките. Цъка. Имам си Excel, направила съм си там връзките, формулите, така че просто да виждам, че тук излезе нула и тук излезе нула. Дали просто сега сигурно е шизофренно. Ти нямаш отъпкан път, по който вървиш. Не, всеки път е от начало. Никоя институция не е казала, о, вие сега направихте, нали, един много хубав проект и аз следващия просто да го направите без да минавате отново от нулата да започнете. Нали, няма такова. Не. Такова нещо не съществува. Имаш ли възможност да се отложи Медея? В смисъл на това, че беше... Всички знаем, нали, едно единствено представление. Беше в Античния театър, беше в Страхотна буря. Разбрах, че единството, за което си съжалявала, че не е било полунолуние, нали, така луната да грее на театъра. Счетоводителя каза... Не може. Не може да падне това. Счетоводителя от теб? В мен, да. Това не може да падне. Но то не е само счетоводител, защото всъщност ние, за да реализираме този проект,
А после се оказва ни в договора, че може би съм заложила и аз не разбрах какво съм заложила при сключването на договора, но носа невероятна финансова отговорност. И че ако той не се случи на тази дата, целият античен театър е заед следващите дни. Не мога да сме на дятата, да бъда сигурна, че пак няма да вали. И отново да заплатя, ние сме 50 души екип. Наем на техника, наем на самия античен, хотели, дневни и така нататък. Това просто означаваше да, не знам, сигурно да... Просто не искам и да си го представям. Сигурно е имало и друг начин, но все пак не съм чак толкова печен менеджер, пък и трябваше и да играя, нали? Може би, може да имаше и нещо по-разумно, но така реших. Пък и видях подкрепата на всички студенти, всички казаха, няма да вали. Имаме едно момиче от античния хор, която е и стюардеса. Тя непрекъснато там някакви много вътрешни канали даваше надежда, че може би бурята няма да се състои в този вид, в който се очакваше. Но тези, които оцеляхме в бурята и които и от публика, и от бурята участници, отива на спектакъла. Да, казаха, че всъщност да, това е било наистина тотално случване на античния текст. Да. После се оказа, че например в Епидавъра хората пък припадат от джег. В смисъл и сушата не е вариант. Мисля, толкова е горещо, че има винаги линейки, които изнасят хора. Тези камъни като са на гореща. Да. Тоест, да гледаш театър на открито е свързан с този риск. Да. И риска... И ти си го поела. Природните стихии да се включат, те са поканени да се включат. Снежи, стига с театъра. Аз смятам, че един от най-хубавите образи на Лента, които ти изигра, беше в нашия сериал Четвърта власт. В нашата телевизия. Ама нека друг да поговори малко за това. Да. Ей. Снежина Петрова е явление в българският артистичен, театрален, кино и културен живот на България. Имах щастието да работим с нея по два мене лично много, много важни проекта. Единият е сериала Четвърта власт, в който тя изпълняваше една от главните женски роли. Тогава научих, че Снежи може да ясти. И така, една от най-елегантните сцени, която направихме в сериала, беше именно тя на кон, прекрасна, заедно с Санчо Финци, също прекрасен, да яздат и да говорят по делови теми. Една от наистина най-елегантните сцени в българският ефир. Другият проект, който благодаря на Снежи, че ме покани, е да проследя като документалист проектът Медея. Тогава аз открих Снежи в новото и амплуа, не само, разбира се, като изключителен артист, актьор и човек, но аз видях Снежи като менеджер, като културен менеджер, като организатор, като продуцент на един толкова мащабен и важен проект. Наистина съм много благодарен на Снежи, че ми даде тази възможност да проследя този проект и да направим един не лош документален филм, който да остане като документ, запечатал тези нейни умения. Ами няма хора, които да не са щастливи от срещата си с теб. И да сложим финал и черешка на тортата с последните две снимки, които съм си харесала. Това са Иван и Никола. Mm-hmm. Искам всичко да ми разкажеш с тях. Колко са големи вече? За да ми се разсърдат. А, те вече... Ох, да, тук сме се качили на... Хубаво е много, вихрен. Че обичате да. Природата. А, обичаме, не ме питай как се качихме на вихрен. А, не е било само с любов. Големия Иван? Да. Големи Иван, той вече на колко е? Той е 9-ти клас. Така. Никола е 7-ми. Тоест изпитанието 7-ми клас ми се повтаря през една година. Матури, училище, жестоко, сменяне да. На училището. Да, да, да. Оценяване. Абе, всъщност тези деца, те наистина, те са причина, ако щеш и за една българка. Те са причина за всичките наистина неща, които правим в последно време. Без винаги да си давам сметка колко са замесени пряко, но
проектите са ехо от това, което ми се случва с тях. Имаме тежък образователен казус и двамата не бих казала, че са така от децата, за които образователната система е невръждебно настроена. Трудно им е. Определено им е трудно. Аз полагам огромни усилия. Стискам зъби да, не знам, да преминат през този период от живота си с най-малко травми. Затова може би това стана някаква кауза при мен. Образование и театър. Може ли театъра да помогне на образованието? Може ли да помогне на учителите? Може ли да помогне и на родителите? И въобще изкуствата? Просто виждам колко е трудно за децата. Или поне за моите. Иван и Никола знаят ли историята си? Да. Доколкото я знаем, я знаят и те. Но наистина все е така. Те вече следят спокойно всичко, което излиза в интернет пространството. Даже Иван вчера ми каза, ти знаеш ли, че пише, че си се самоубила. Така че не им е лесно на децата. И може би, нали, тяхната история и осиновяването е хубаво да почна да им е спестявам. Единствено го казвам, и така се моля и те, ако някой ден могат да ми простят това, че го споделям, за да могат и други деца, които са осиновени, някакси да видят, че това не е страшно, че не са единствените, че ето и някакви публични личности могат да говорят спокойно за това. Майчинството за мен никога не е било биологичен фактор. Защото познавам майки, които се държат ужасно с децата си. Познавам майки, които не виждат децата си, всичко останало им е по-важно. И това, дали си ги родила или не, не те прави майка, а ти си страхотна майка. Не знам, любо времето ще покаже. Дали бях добра майка? Да сте живи и здрави. Пожелавам ти още много такива хубави... Аз не харесвам думата проект. Не ме топли. Такива хубави представления да ни подаряваш. Да кажем на хората да дойдат, да гледат една българка на 16 ноември да. В театър Азариан. Да, с децата си, с който искат. И сами. Благодаря. Защото една българка е сама на сцената. Това беше всичко в днешното издание на предаването Извън играта. Довиждане до следващата събота.